И здравейте хора, аз съм FullGaming.bg, до мен е Бетла Нежми HD и днеска ще... Няма... Да, говори. Днеска ще покажем как са тегли сервер и са направим админи. Да. И изтегляте си това тук. Линка ще го има в описанието. И това го теглите. Теглите го и после ти ще го купирате. Да, знаете. И тук отваряме. И ето тук отваряме. Ама това не става и ние не знаем. Да, не знаем защо не става. И ето не става нещо си. И тук сега ще направите админи. Тук влизате в C-Strike. В C-Strike Addons. AMH MODH. Добре бе. Confix. И тук натискате. И след това тук например са името си пишете, нали, ника и тук паролата. За които не знаят, тук в конзолата info долу на PV